С усмивка поглеждам към Момчил Инджов, мой колега от Клуб Z, кореспондент на Клуб Z в Брюксел. Момче, здравей! Няма да обяснявам защо си говорим на ти, не защото сме в роднинска връзка, защото много, много, много добре вече се познаваме. Защо подхождам с усмивка към теб? Защото слушах министъра на правосъдието Мария Павлова, госпожа Павлова, и пак започваме да нищим резултатите, пък за самочувствието на прокурорите, пък как не са били необходими законодателни промени и така нататък. Стигаме и до конституционните промени. Чакаме голямото решение на Конституционния съд, което е в фокус тук последните дни активно. И всичко това, като го изброявам, искам да ти кажа, че у мен чисто журналистически остава един лош привкус, защото сякаш до никъде не сме я докарали. След гръмките заявления, след чудовищните неща всъщност, които научихме за правораздавателната ни система. Как обаче ни гледат отвън? Какво ни казва този доклад на Европа? Ами... сега вече, това е петия поред годишен доклад от този тип, т.е. хоризонталните доклади. Преди бяха различни, сега са така различен вид, сега са хоризонтални доклади за върховенството на закона, т.е. те засягат целия Европейски съюз. И след това вече нали, отделно има глави за всички държави. Обаче за пореден път се споменава, че нямаме достатъчно наброй разследвания за присъди и корупция по високите етажи на властта. Това е най-важното и от тук трябва да започнем. Щом пета година поред това се повтарям. Извинете, аз всяка година съобщавам тази информация. То вече звучи като клише, да ти кажа. Като клише звучи, като нещо, което сме заучили. На моменти имам чувството, че правя копи-пейст, като си погледна заглавието. Това има предвид, да. И умишлено не гледам текстовете от предишната година, за да не се получава копи-пейст. Обаче след това, като ги сравнявам, след това, като напиша новия текст и когато излезе и сравня с този от предишната година, ами до голяма степен се получава копи-пейст. Сега, това, което трябва все пак да се благодарим, трябва да се благодарим на няколко фактора. Първо, този път докладите за върховенството на закона не са сред водещите новини в Европа. Защото вниманието е насочено другаде, отвъд океана. Нали, всички знаем какво стана, че там един Джордж Байден се отказа. Джо Байден се отказа, да. Чакаме август месец да чуем какво ще кажат демократите. И всички гледат на там. Това е най-важното нещо. Що се отнася до доклада за върховенството на закона, така общо взето станаха ясни няколко неща. Има две особено проблематични страни. Едната е обичайната заподозряна Унгария. Другата вече не е Полша, а е Словакия. Знаете, че срещу Полша наскоро бе прекратено производството по член 7. Вчера обаче прозвуча едно предупреждение към Словакия. Такова към Унгария нямаше, но имаше към Словакия. Сега ще ми позволите само да го цитирам. Трябва да прочета, нали, понеже вече не помня толкова наизуст. Еврокомисарят Вера Йоурова, тя е заместник-председател на Европейската комисия по прозрачността и ценностите. Отгоре на всичкото е чехиня, т.е. тя живява израснала в някогашна Чехословакия. И тук забележката е във връзка. Тя във връзка с предложения закон, който изисква неправителствените организации, получаващи финансиране от чужбина, да се обозначават като организации с чуждестранна подкрепа. И това почти много напомня руския закон за чуждестранните агенти, закона в Грузия, заради който останаха големи протести. И Вера Йоурова открито предупреди, че комисията ще предприеме незабавни правни действия, т.е. тя може да отнесе Словакия до съда. И се припомни случая в Унгария, тя беше дадена на съд преди 3 години заради подобен закон за неправителствените организации и беше принудена да го отмени. И разбира се, Словакия ще трябва да го направи, защото, извинете, наистина този закон е все едно, че е в Русия. Това е едното нещо, което направи впечатление. Другото нещо, че не всичко е наред със свободата на медиите. Специално става дума за Словакия, Унгария и за Италия. Също така и за Италия, където бяха цитирани случаи за натиск върху журналистите в обществената медия РАИ,
за промяна в редакционната политика, за голям натиск, за това, че политици си позволяват публично да унижават журналисти, за което съдилищата някак си не хаят. Но въпросът е, беше казано вчера, че отказаното вчера стана ясно, че до като всички държави членки не транспонират закона за законодателния акт за свободата на медиите, своите национални законодателства, не може да стане нищо. Този законодателен акт влезе в сила през май тази година, т.е. едва преди 2 месеца. До август 2025 година всички държави членки имат време да го транспонират в своето законодателство. Да. И вече тогава има по-големи шансове, т.е. комисията даде знак, че до тогава, до транспонирането му на практика ще е със свързани ръце и не може да повлияе нищо. Но пак повтарям, пак да повторя това, което казах в началото. Този път докладите бяха в сянката на ставащото зад океана и напълно нормално. Защото изборите в щатите се задават, те чукат на вратата. Абсолютно е така. Ноември месец ще видим развръзката. Момче, кажи ми само, понеже сме на финала на нашия разговор, искам да върна пак към България и това, което се пише в този доклад за нас. Като страничен наблюдател, тъй като твой ресор със сигурност не е съдебния ресор, но защо според теб ние продължаваме да тъпчим на едно място и доколко ключов е момента с наличието на редовен кабинет? Защото имахме такъв, да се прави правораздавателна реформа. Направиха се промените в Конституцията. Смени се главен прокурор, след като ГЕРБ изведнъж решиха, че вече искат да сменят главния прокурор и това се случи. Гешев подаде, т.е. не подаде оставка, случи се след като си скъса оставката на един брифинг, както и да е. В момента имаме временно изпълняващ длъжността и мога да преразказвам много и много и много, но в общи линии това, което искам да кажа, е, че буксуваме и тъпчем на едно място. В момента се намираме в такава ситуация. Обаче в Европейската комисия казват нещо малко по-различно. След приемането на доклада се обадих за коментар, поисках коментар от Европейската комисия и ми казаха следното, цитирам буквално. Ако попитах дали точно това, тази изборна спирала влияе по някакъв начин, още повече, че миналата година, така каза еврокомисарът по правосъдието Дидие Рейндерс при представянето на докладите. И ми отговориха последния начин. Ако сте в постоянен цикъл на избори, това не е добре от логистична гледна точка. Въпреки това, България направи много и е в нейния интерес да се направят някои неща заради изпълнение на ключови ангажименти по националния план за възстановяване и устойчивост. Знаете, че много от реформите са залегнали. В националния план има много реформи, много залегнали реформи, има едни поети ангажименти. И това е условието за получаване на пари по европейските фондове. Този план беше приет. Mm-hmm. И това трябва, и така трябва да се продължава. Вижте сега, ако не свършим това, което трябва, съответно ще бъдем шамаросани. Добре, на финала сме... Това е от ясно това. Абсолютно е така. Както да. Би казал един. Абсолютно е така. Благодаря ти за този коментар по отношение на доклада за върховенството на закона, но искам на финала да те попитам и по една друга тема, която ще захванем сега с моите гости, които вече са в студиото при мен. Кулеба, Украйна е готова за добронамерени мирни преговори с Русия. Москва отговаря, това е в унисон на нашата позиция. Има ли реакции вече в Европа, какво чуваш ти или все още няма такива? Няма такива, защото нищо конкретно още не е казано. За сега позицията на Европейския съюз е, че няма да приеме никакви териториални отстъпки, че главното условие е Русия да изтегли своите войски и да освободи окупираните територии. Трябва да се чуят подробности за какво става дума. Добре, тепърва ще ги следим и държим връзка с теб. Благодаря ти още веднъж за отделеното време и за това, че се включи в нашия ефир. Момчил Инджов, колега журналист, кореспондент на Клуб Z.